Не трябваше добър ден, ще ти щупа предета. Така, почвам. Трудно се демонтира, но шнайдерските лесно се монтират. Трудно се демонтират тези, но нашите много лесно се монтират. И в момента проверяваме дали има тока другото лице. Къде е тока? Къде е лицето на тока? Лошото лице на тока. Другото лице на тока. Няма го. Проверяваме се пак. Окей? Дали няма другото лице на тока. Явно го няма другото лице на тока. И трябва да сменим с нашия ключ. Бих ли могъл да... О, това е тъпо, не трябваше. Здравейте, аз съм инженер Жичков. Здравейте, аз съм инженер Жичков и съм тук. Спри такситата, бе! Здравейте, пак идва кола. От мина. Така, здравейте. Тока, удари. Тока, инженер Жичков, удари тока. Ние можем да посетим вашия дом за броени дни. Да преобразим видимата част в страна. Ако и вие имате... Ако и вашето семейство има нужда от бригадата на инженер Жичков, елате на electricdom.com. Ние можем да посетим... Ако и вие имате нужда, вашето семейство има нужда от бригадата, за да забрави малко. Дай 3-4, от начало. 3-4. Ако обичате дома и семейството си, запишете се. Това ще ти падне акумулатора, копале. Ако обичате дома... Чакай, имаше. Да, не го кашля. Ако обичате дома и семейството си, обадете се на бригадата на инженер Жичков. Запишете се за конкурса сега! Здравейте! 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 Аз съм инженер Жичков. Запознайте се с бригадата на инженер Жичков. Правим. Както вече знаете, мисията на Schneider Electric са надежните електрически инсталации, които не показват на тока да покаже и другото си лице. Запознайте се с бригадата на инженер Жичков. Здравейте! Както вече знаете, мисията на Schneider Electric са надежните електрически инсталации, които не показват на тока да покаже и другото си лице. Както вече знаете, мисията на Schneider Electric са надежните електрически инсталации, които не позволяват на тока да каже другото си лице. Победители в конкурса бригадата на инженер Жичков. За тази мисия по принцип никога не остава. И ето как изглеждат нещата, когато е пипнала моята бригада.